Евроком представя Каролина Гомес, Мартин Карпан. И Хайро Камарго в колумбийския сериен филм «Истинският Родриго». Участват още Кристина Кампусано, Салваторе Касандро, Маргарита Муньос, Морея Солета и други. Y por mi parte sobre parte, lo que me das, dámelo, dámelo bien, un poco aquí, un poco aquí. Cuando tu boca me toca, me pone, me provoca, me muerde y me destroza, toda siempre es poca y muévete bien, que nadie como tú me sabe hacer café. Morena gata, ay, me mata y me remata. Режисьор Хуан Пабло Посада. Сценарист и продуцент Хуана Урибе. 87-ми епизод. Значи, ние имаме едногодишен договор за наем на тази къща за хотел Реал. Но предаването ще продължи само 3 месеца. Защо да плащаме този висок наем, без да използваме къщата? И какво да правим друго реалите шоу? Мислих и това, господин Франко. Обмислях този вариант, но не. Опитът съветва да не се прави ново шоу, преди да изтекла поне една година. А какво ще правим с хотела? Да го дадем на първия финалист. На първия, който спечели състезанието. Да го стопанисва до края на нашия договор. И каква ще бъде ползата за нас? Ние сме телевизионен канал, не хотелска верига. Разбира се, господине. Знам. Каналът ще печели по различни начини. Ще ви дам два примера. Очевидно ще получи част от печалбата на хотела, нали? Но също така ще извлечем и друга голяма полза. Като си има предвид популярността на домакините, ще продължим да развиваме дейност с тях. Състезания, купони, презентации, едно, друго, много неща. Това е златна мина. При тази награда борбата за първото място ще бъде още по-оспорвана. Нали? Идеята е страхотна. Като всички идеи на Анибал Лопес. Тогава разрешавате ли да съобщя на домакините? Разбира се. Добре. Почакайте за момент само, не бързайте. Първо трябва да се изяснят отношенията между Родриго и Кармен. Свършете тази работа. Настоявате ли? Да. Добре, както кажете. Разбрахме ли се? Кой звъни по това време? Не оставят човека да се наспи. Ти как спа? Колко часът? Знаеш ли какво става, пиленцето ми? С мен не усещаш как летят часовете. Много си хубав тази сутрин. Помогни ми да открия телефона, че вече ме ядосва. Ето го. Къде? Благодаря, скъпи. Ставай, вземай душ, пий кафе и се строй. Върви и се окъпи, скъпи. А ще дойда, когато парата изпълни банята. Служи си шампуан, има търкалка, пемза. Изтъркай се. Само не се бави, нямам търпение да кажа на Лусия, че Кармен сваля нейния Родриго. Идвам веднага, скъпи, върви. Ало, с кого говоря? Има нахалството да ми каже, че няма да се ожени за мен. Почакай малко, бе, Тито. Започваш от средата, оплакваш се като глезено дете и аз нищо не разбрах. Говори. Кармен не иска да се омъжи за мен. Какво? Как така? Само ти пускаше мухи, така ли? Знаех си, но това не може да остане така. Ще си отмъстим, разбираш ли ме? Не може да останеш с кръстени ръце. В никакъв случай.
Нямам представа какво да направя. Много съм ядосан, но в същото време искам да си я върна. Разбираш ли ме? Не, не и не, Бето. Слушай ме добре. Тя трябва да си плати. Разбрали? Остави на мен. В моето предаване на живо ще съобщя, че наистина е влюбена в Родриго Леал. Нека цялата страна научи. Ако Кармен разбере, че Родриго не е гей, ще я загубя завинаги. И? Какво и? Аз я обичам. Не искам да я загубя. Искам да мисли, че Родриго е гей и заговорничи с Анибал и бившата си годеница. Но как така, миличък? Извинявай, но никой няма да повярва. Това ми идва множко и на мен. Тя самата ми каза, смяташе, че Родриго, Лусие и Анибал са съучастници. Так, така. Не, не, не. Пополека, това не го разбрах. Разкажи ми го както трябва. Може и да ни свърши работа. Затвори ми телефона, но това е най-малкото. Може да се очаква от Алберто. Но най-сетне му каза истината. Свали товар от клещите си. Да, но дано един ден забрави всичко това и ми прости. Не искам да смята, че го правя, за да си отмъстя. Суси, накрая той се държа много добре. И той не е виновен за нищо. Морена, ела. Къде? Веднага ли? А кога? Трябва да работим. Имам изненада за състезателите. Ела с мен. Чакай малко, да видим дали разбрах. Според теб те смятат, че всичко, което Родриго е направил в шоуто, е резултат на заговор. Комбина между него, Лусия и Анибал? За какво? За да грабнат наградата и после да си я поделят? Така разбрах от Кармен. Не съм разпитвал за подробности. Скъпи, ако това е вярно, ще ми помогне да съсипе канал 3 повече, отколкото разкритието, че Родриго Леал не е гей. Аз искам Кармен да вярва, че това е истина, че Родриго е безнадежден гей. На историята за заговора няма да се хванат дори от ФБР в щатите. Но това, че е хомосексуалист, не, не, нали знаеш приказката? Откъде цветя, щом няма градина? Не разполагам с нищо друго. Кармен трябва да повярва, че Родриго е най-големия негодник, когато е срещала в живота си. После знам как да я спечеля. Водата е стина, ти не идваш. Отивам си. Трябва да съобщя новината на Лусия. Скъпи, ще ти звънна по-късно. Имам човек, който може да ни помогне да заковем главата на Кармен Морена. Точно така. Ще ти се обадя. Чао. Сладурче, моля те, вземи ме. Искам да присъствам, когато разкажеш всичко на Лусия. Знам, че тя не ме обича, но има някои подробности, които ще й помогнат много да си върне Родриго Леал. Да, скъпи. Нали? Родриго, повече никога ли няма да ми проговориш? Ще чакаш хота Реал 3? Отмъщението? Така ли? Кажи. Не допусках, че това, което казах на Кармен, ще те засегне така. Виж, да не говорим за това. Все едно нищо не се е случило. Искаш ли? Наистина ли? Да. Значи ми прощаваш и ще бъдем приятели, както преди. Не знам, ще си помисля. Толкова приятели имам тук, че няма да ми остане време за теб. Благодаря ти. Много ти благодаря. Е, домакини, как сте? Моля, заемете местата си. След няколко минути сме в ефир. Освен това, имам да ви съобщя нещо много важно. С какво ще ни изненадаш сега? След малко ще ви покажем кадри от това, което става в момента в хотел Реал. Кармен ще съобщи една новина на нашите домакини, която ще промени очакванията в последния етап от състезанието.
Мамо, усили малко звука. Представяш ли си, ако увеличат наградата? За едно можете да бъдете напълно сигурни. Тази новина ще направи финала на състезанието много по-вълнуващ. Кармен, твой ред е. Благодаря, Лукас. Продуцентското звено реши, че първият домакин, който стигне до финала, т.е. който спечели следващото изпитание, придобива автоматично правото да управлява хотела една цяла година и допълнително да получи 50% от печалбата, която хотелът ще реализира. Извинявай, това сериозно ли? Да, да, напълно сериозно. Някакви въпроси? Аз имам. Какво ще стане с милионите от наградата? Да не се направите на ударени. Наистина, може да ни откраднат милионите. Не, след толкова жертви. Мълчи, сега ще кажат. Обещаните 300 милиона ще бъдат за онзи домакин, който спечели на финала и стане супер домакин. А ако заедно с следващото изпитание спечели и цялата игра тогава? Ще стане това, което се очаква. Ще спечели не само правото да експлоатира хотела, а и 300 милиона. Все пак, това е хубава новина. Финалната права ще бъде интересна. Почакай, има нещо неясно, което ме тревожи. Няма начин планът да не успее. Аз се заемам с Лусия. А Лусия ще се заеме с Кармен. Тя ще каже на Кармен, че Родриго е в комбина с Анибал и наистина е хомосексуалист. Защо Лусия ще се заинтересува от този план? Защото и тя не иска пътят пред двамата да е чист. В такъв случай съм по-спокоен. Сега трябва да видя как ще оправя нещата с Кармен. Отяти треснах телефона. Скъпи, жени като Кармен обичат да им се молят. Слагай на коленки и почвай да я молиш за прошка. Хайде по-бързо. Ами ако тя първо ми се обади и... Ти какво си мислиш? Че като вириш нос, ще ти обърне внимание? Ще я спечелиш отново? Не, драги. Но всъщност тя беше... Никакви такива. Трябва да се покажеш като най-толерантния, най-нежния и най-милия мъж на земята. Трябва да й кажеш, че въпреки всичко ще я чакаш, в случай, че промени мнението си. Когато започне да рони сълзи, ще има нужда от рамо, на което да се облегне. Сега вече знаете. Представете си Хотел Реал от мечтите си. И не забравяйте, че от този миг всеки от вас може да стане негов управител. Но това зависи от представенето ви в следващото изпитание за гостоприемство. Мамо, представяш ли си, ако Родриго стане управител на хотел, тогава ще се родим! Очакваме ви до вечера в Хотел Реал, където изкушението никога не спи. Стоп камера! Не, не, няма нищо. Разбирам, че това, което ти казах, те засегна. Беше естествено да ми затвориш телефона. Не, скъпа, не се обаждам само за да те моля за извинение. Така ли? А за какво? Искам да знаеш, колкото и чудно да ти прозвучи. Разбирам, че не искаш да се умъжиш за мен. Щом имаш съмнение за Родриго, разбирам те и... Искам да ти дам време да си помислиш, за да разсееш съмненията си. Време ли? Не става дума за време, просто не искам. Не казвай нищо. Моментът не е подходящ. Разумът ти изневерява. Чувстваш се много, много объркана и аз те разбирам и те обичам. Не искам да те загубя. Да, но... Сега не мога да ти обещая нищо. Знам. Но така реших и ще те чакам. Моля те само при първия знак, който получиш, че Родриго се подиграва с теб.
да ми кажеш и да ми дадеш шанса да те направя щастлива. Не искам да ти давам напразни надежди. Ако кажеш, че ще си помислиш, ми стига. За сега. Добре. Обещавам ти, че поне ще си помисля. Не ме убеждавай, че Кармен Морене не флиртува с Родриго. Ния ли видя? Миличка, престани да си въобразяваш. Гледаше го както и останалите. Както останалите? Не, гледаше го по-особено. Усмихваше му се. Безделница такава. Какво ще те правя с тая твоя подозрителност? Кармен Морена и Родриго. Не се занасяй. Това е все едно, например, аз да ходя с Висенте Фернандес. Не, с Алехандро. Смяташ ме за параноичка? Да. Щом Валентина каза, че между тях има нещо, значи наистина има. Тя е там вътре. Тя вижда по-добре от нас, които гледаме на телевизор. Да приемем, че й харесва, но тя го смята за гей. Така ли? А ако Родриго й е казал истината? В такъв случай я е казал на цялата страна. Забрави ли, че ден и нощ ги наблюдават камерите? Дано, мамо. Дано да е така. Защото ако между тях има нещо, ще отида при Морена и ще й издера очите. Но за нищо на света няма да позволя да ми отнеме Родриго. Не говори така. Родриго е много добро момче и няма нищо по-хубаво за теб и за начито да си го върнеш. Но не говори така. Така е думата, мамо. Добро утро! Света Богородица, значи тук живеем? Какво става, какво търсиш ти тук? И то с чужди хора. Ако тая дебелана е дошла да разправя клюки, способна съм да... Какво? Какво ще направиш? Чакай, скъпи. Остави аз да кажа. Успокой се, Лусия. Прибери бодлите. Идвам с добро и ти прощавам, че ме нарече дебелана. Скъпа, дай ми 5 минути и ще ти обясня. 5 секунди и започвай веднага. Едно? Не. Идваме да говорим с теб. Само с теб. Още по-добре. Вземи, скъпа. Да се качим горе. Няма да говорим на улицата. Каквато си скандалджийка, ще се развикаш и окото ти няма да мигне. Казвайте какво има, иначе кръв ще се лее. Хайде. Да, госпожо, ще се лее кръв, но не точно тук. Престанете! Ако сте дошли да ми се подигравате, махайте се от очите ми. Не ми се слушат вашите глупости. Не се прави на много изтънчена, не ти отива. Скъпа, гледа ли с нощи Хотел Реал? Видя ли какъв скандал вдигна Валентина? Да. И какво от това? Ще ти обясня. Какво ще кажеш, че с нощи скандалът... Чакай, остави. Аз да разкажа. Искам истината да излезе от моите уста. Скъпи, твоето желание е заповед за мен. Сестра ми може да е голяма простачка, но... Ей, полека! Що за груст, за Бога? Дори тя не заслужава номерата, които й погаждат. Да, нека я насочим малко. Мило момиче. Какви отношения според теб има между Родриго и Кармен Морена? Ако намеквате, че съществува любов, съжалявам, но грешите. Кармен Морена знае, че Родриго е гей. Чакай, Луси. Луси, ти знаеш, че Родриго не е хомосексуалист, нали? Кармен Морена също знае, че не е хомосексуалист и много се зарадва. Направо е щастлива. Нали, любов моя? Искате да кажете, че Кармен Морена, водещата на канал 3, е влюбена в Родриго Реал? Така ли? Точно това. Де да беше влюбена само тя? Представи си, Родриго е сам там, в онова студио, сърдит ти е над теб, а тази красавица му върти очички. Какво може да стане? Това, което се очаква. Родриго също се е влюбил в Кармен. Какво правиш, приятел? Пак ли пишеш дневник? Не, просто мечтаех с отворени очи.
Подготвях специално меню в случай, че стана управител на хотела. Майчице, потекоха ми лигите. Араци с чеснов сос. Филе от мерлуза с кариди. Ако спечеля наградата, ще те назнача за главен готвач. Но трябва да включиш и креолска кухня за хората от квартала. Език с сос, бифтек по-креолски и такива неща. Би ли назначил човек, който е лош приятел? Защото според теб аз съм точно такъв. Май се изложих. Не очаквах подобна реакция от теб. Извинявай, Родри, но бях разстроен заради Елоиса, Байрон... Да, знам. Без да знам кое е истина и кое е лъжа. Бесилието направо ме побърква. Знам и те разбирам. Понякога и аз изпитвам същото. Имаш усещането, че животът навън свършва. А ти не можеш да промениш нищо. Тези реалити шоу не са лесни. Трябва да си много откачен или много отчаян, за да участваш. Тогава, приятели ли сме? Ела. Така е по-добре. Приятели, не любовници. Да. Имах угризение заради теб. Какво е мерлуза? Какво, Сесар? Правиш сметки как да спечелиш пари? Прав си. Навън няма да те очакват фенове, а кредитори. А ти се зарази от чувството за хумор на Родриго. Нали вече си неразделна с него? Ако ще правиш сцени на ревност, отивам си. Чакай, трябва ми професионален съвет сега, когато пресмятам. Професионален съвет? Правя сметка какво ще стане, ако спечеля управлението на хотела. И с какво мога да ти помогна? Като си толкова печена, кажи как се прави пижама парти, каквато и на теб ти харесва. Говоря сериозно. Мисля, че ако стана управител на хотела, мога да разменя партньорите на гостите. Ще започнем с теб и Родриго. Смей се, нали ти беше смешно? За глупачка ли ме мислите? Защо питате? Как искате къщата ми, в която е хотелът, току-що ремонтиран, с площ 800 квадратни метра, да заменя за къща от 250 квадратни метра? Вие луди ли сте? Ако го приемате така, сделката наистина изглежда неизгодна, но вие ще получите 800 квадрата развалини. Клиентът ми ще ги освободи, но ще си вземе всичко. Представете си къщата празна, без камерите ми, без състезателите, без онази красива кухня, без светлините, без обзавеждането. Ще бъде развалина, няма да струва нищо, а моята къща е напълно обзаведена. Анибал, щом госпожата не желая да направи сделката, да си вървим. Спомнете си, днес имаме среща и с господата, които ще строят на вашия парцел. Хайде. Бях забравил, след една седмица я освобождаваме. Довиждане. Анибал, не си отивайте. Престанете да ругаете. Да не мислиш, че не съм разбрала, че си същата пиявица като брат ми, че обичаш да караш хората да страдат. Личи си, че не ме познаваш. Точно защото те познавам, няма да се оставя пак да ме омотаеш. Повярвах ти и се сбих в едно от тъпите ти предавания с предполагаемия годеник на Родриго, когато ти си беше измислила. Не съм си го измислила. Обвинявай другите, живей в заблуда. Но чуй, какво ще ти кажа. Кармен Морена е мадама, която всеки мъж би искал да има. Може твоят Родриго да е много хубавичък, но е прост готвач. Какво можеш да очакваш? Две мили думи от нейна страна и той ще започне да ближе краката й. Какво мислиш? Обясни ми нещо, скъпа. Защо? Родриго Леал, когато напусна хотела, не дойде тук да ти обясни, че не е гей. Защото не го интересуваш. Кой ще иска кървавица, след като е опитал лангуста? Че той да не е глупак.
Не, това не е вярно. Ще ти задам един последен въпрос. Защо мислиш, Родриго се би с Алберто Ди Лоренцо в художествената галерия? Защо? Причината не беше желание да си отмъсти на кошмара. Не, драга. Направи го от чиста ревност. Ако го е ревновал. Нали се разбрахме, че няма да се омъжваш за мъж, когото не обичаш? Какво печелиш, като даваш надежди на Алберто, че ще се омъжиш за него? Не намираш ли, че е много мил с мен? Дава ми шанс и колкото искам време, за да установя истината за Родриго. Най-малкото, което се очаква от мен, е да му обещая, че ще си помисля. Не разбирам логиката ти. Най-неочаквано ще се окажеш омъжена за човек, в когото не си влюбена, само защото връзката ти с Родриго е невъзможна. Това ли искаш? Обясни ми. Не. Знаеш ли какво искам? Искам мъж, който ще ме направи щастлива и да не пропусна този шанс, защото съм обсебена от Родриго Лео. А какво ще стане, ако всичко, което ти е казал Родриго, е истина? Че не е гей, че те обича, че е луд по теб? Всичко, което се опитва да ти каже, щом се видите, какво ще правиш с Алберто, той ще те намрази. Ако е истина, че Родриго и Кармен се обичат, не могат един без друг и така нататък. Питам се, защо ти с дългия си змийски език не си разкрила тази клюка в предаването си? Онемяхте? За малко да се хвана на приказките ви, толкова съм глупава. А сега? Сега се умитайте от тук. Изчезвайте, мошенници такива. Не ми досаждайте повече. Кажи цялата истина, иначе тази ненормална няма да ни повярва. Кажи! Дали? Да. Виж кое време стана. Кажи и на тая тапачка, че не си извадила тази клюка на показ, защото си почтена. Да, бе, почтена. Не ме разсмивай, Родолфо Мигел, колкото е почтен Родриго. Скъпа, съдействай ни. Седни. Седни, ще ти споделя една от най-интимните си тайни. Седни, моля те, драга, седни. Не ми е лесно. Така. Проблемът е, че аз съм най-добрата приятелка на Алберто Ди Лоренцо. А и той падна в лапите на интригантските фусти на... Ще умра от яд. На тази прелъстителка, на тази негодница, Кармен Морена. Каква връзка има едното с другото? Кажи де, кажи! Не мога да извадя на бял свят факта, че бъдещата съпруга на най-добрия ми приятел върти любов с някакъв си помощник, готвач от реалити шоу. Не мога да му причиня това, защото знам всичко това от моя приятел и не мога да му напокостя. Значи е истина. Онова, което каза Валентина, е истина. Кармен Морена сваля моя Родриго. И Родриго сваля Кармен. Какво ли му е коствало да я убеди, че не е гей? Имаш въображение. Представи си. Лусия, какво ще правиш? Ще издера очите на тази мръсница. Спри я. Чакай, Лусия! Чакай! Пусни ме, пусни ме! Родолфо Мигел, не отговарям за себе си! Лусия, почакай! Пусни ме! Овладей се, за Бога, не прави скандал! Пусни ме! Не й доставай удоволствие на тази прелъстителка и слушай ме! Аз мога да ти дам добър съвет! Аз мога да... Пусни ме! Ще я убия! Ще я убия! Те убия! Слушо, няма да постигнеш нищо! Какво очакваш? Тази жена е отнела мъжа ми, след като знае, че...
Тя знае, че... Мичко, успокой се. Помогни ни, ако искаш и ние да ти помогнем. Искаш или не искаш да си върнеш Родриго Леал? Че имам ли още шанс? Разбира се. И слушай ме. Трябва само да убедиш Кармен, че Родриго наистина е хомосексуалист. И че е в комбина с Анибал. Това е всичко, душко. Да, бе. Много оригинално. Ако убедим Кармен Морена, че Родриго, ти и Анибал сте направили комбина, за да спечелите милионите и да си ги поделите, тя ще го намрази. И какво ще направи? Ще хукне наскърбена при Алберто Ди Лоренсо, а Родриго Лял ще остане за теб. Бъди разумна, послушай ме. Какво решаваш? Ще пратиш ли Кармен Морена за зелен хайвер? Ела, ела. Да влезем вътре. Ще ти кажа точно какво трябва да й кажеш. Всяка сричка, всяка дума. Ела, Лусия, хайде! Надявам се, че научи добре репликите си. Ще направим репетиция. За последен път. Аз съм Кармен Морена. Така, ти идваш и казваш всичко, което имаш да ми кажеш. Едно, две, три. Казвай. Не бъди толкова наивна. Кармен. Не, Анабел. Не съм толкова глупава. Няма нужда непрекъснато да ме питаш какво ще кажа. Много ми е ясно какво ще й кажа на онази уличница. Точно така, Луцифер. Върви, изиграй ролята си. Ако успееш, ще си върнеш Родриго и тая мацка може да те уреди в следващата новела на Телеплюс. Но зависи от теб. Миличка, да не кажеш сега, че си се отказала. Не. Само се замислих за една подробност. Анибал Лопес знаеше ли, че Родриго не е гей и е хлътнал по Морена? Да. Да, защото е направил два кастинга. Попълнил е два формуляра. Единия за кастинга като мъж и другия като хомосексуалист. Плешиво копеле! Какво значение има това за теб? Как какво плешивият я сваляше под предлог, че другият е хомосексуалист? Разплака се като момиче. Плачеше ли? Плачеше! Какво ти става, човече? Отговори ми! Не приех да участвам в програмата, защото нямах смелост. Не ми стигна куражът да призная на Лусия, че съм гей. Това ми каза. Нещо, което вече на всички ни е известно. Това ли ти каза? Да, каза и още нещо, но няма да ти кажа какво. А, не? Как така няма да ми кажеш? Каза, че дори изпитва отвращение към теб. Родолфо, защо не си ми казал, че това е чудесна клюка? Щяхме да докараме три камери. Бившата годеница на Родриго Леал и Анибал Лопес са любовници. Това се казва новина. Слушай, Анабел. Обещавам, че ще отида и ще излъжа Морена. Но при едно условие. Когато всичко това свърши, дай ми дума, че ще унищожиш Анибал Лопес. Душко, с теб сме на едно и също мнение. Добре, но при условие, че ти изпълниш всичко, което ти казвам. Аз ще се погрижа този мошеник да пукне. Ако ще това да е последното, което ще свърша в живота. Не отричай, Елоиса ни липсва много, нали? Сега всичко е много тихо, дори бих казал скучно. Не, Родри, миналото е минало. Няма да загубя играта заради човек, който не умее да ме цени. Не бъди непреклонен, ти не си лош човек. Рано или късно ще й простиш. Аз не съм като теб. Лусия за малко да те пребие от бой, а ти прости, така ли?
Колкото и неприятен да беше този случай, не аз, а тя трябва да ми прости. Но не ми се вярва да го стори. И тя не е от желязо. Сигурно и тя като госпожа Луиса търси мъжа на живота си. А подходяща партия не се намира под път и над път, братленце. Аз не вярвам, че Луиса ще направи това. Мисля, че тя те обича много. Ами, как не? Мила, ти си ангел. Сигурно много обичаш моето момче, щом ми предлагаш помощ за Байрон. Така е, доня Аманда. Шичко, мечта е брат му да излезе от затвора. Какво ще правим? Нищо, миличка. Опитахме се да върнем парите на жената, която е ограбил, за да оттегли обвинението. Но тя не ще да повярва, че Байрон го е направил от отчаяние. Защо от отчаяние? Какво е станало? Ех, мила. Когато за малко щяха да убият мъжа ми в затвора, адвокатът, който имахме, ни каза, че ни трябва 1 000 000 песо, за да го преместят. А от канала бяха уредили вече всичко. Не мога да повярвам. И как се казва този негодник? Името на този мръсник е Фруктуосо. Но, за съжаление, ограбената жена не вярва, че този негодник съществува. Света Богородице, не мога да повярвам. Хайде да направим нещо. Ще устроим клопка на този човек и така жената ще разбере, че Байрон го е направил заради него и може да оттегли обвинението. Каква клопка? Много хитро, ще ви кажа. На здраве. На здраве. Господин адвокат, какво стана? Какво трябваше да стане, каквото ви казах? За 24 часа уредих всичко. И хотелът е вече мой? Още не до край. Нотариалният акт е на името на Рафаел Касалес, за да не се бори като придобит по време на брака. После ще се разберете с него. Той е мой човек. Спокойно, не бързайте толкова. Дължите ми 50% от хонорара. Ето ви чек. Ако искате, проверете го. Няма страшно, маестро. Ако ми дадете чек без покритие, ще дойда в канала и ще си искам парите пред всички. Всички адвокати ли са като вас? Недоверчиви, недоволни. Как може да направя подобно нещо? По-добре идете някъде на почивка с тия пари, за да не се появи жена ми и да разкрие хубавата лъжа, която измислихме. Хайде! Довиждане! Довиждане, маестро! Този адвокат е невероятен. Вече съм единствен собственик на сградата на хотел Реал. Е, не сте единствен, но аз ще ви пусна да се настаните. Според документите, хотелът е мой! Голям шегаджия си. Господине, в тази сделка вие сте само подставено лице. Не го забравяйте. Да видим сега. Изхвърлете ме, ако можете. Посмейте де. Да разберете тогава с кого си имате работа. Шефе, вижте кой е там, вижте. Пресвета дева, дошла е да ми вдигне скандал, защото я зарязах. Защо жените постъпват така? За такива дреболи? Идва. Спри я. Кажи, че съм се поболял от любов по нея и не съм дошъл на работа. Шефе, не се налага, тя не идва тук. Ето. Тази проклетия. Какво търси в офиса на Сусана? Вече не знаех какво да правя, затова дойдох при теб, Кармен. Извинявай, моля те, извинявай. Успокой се, Лусия. Кажи какво може да направим за теб. Извинявай, знам, че първо трябваше да се обадя, да ти звънна на мобилния или тук в канала, да те предупредя, че ще дойда, а не да се появявам като откачена, но... Не издържам. Не мога да крия повече това, което знам. Успокой се. Да ти предложа нещо? Не. Седни да поговорим. Спокойно. Тук ли? Аз ще ви оставя сами. Благодаря и извинявайте. Благодаря, Суси. Благодаря. Сега, разкажи ми, какво е станало? Виж, Кармен, аз от огризение на съвестта вече не мога и да спя.
Само като си помисля, че ще те видя такова чудесно, почтено момиче и добра приятелка, а си жертва на отвратителна измама. Каква измама? Кармен, толкова ми е неприятно, че трябва да ти го кажа, защото е много гнусно, долно, грозно. Ужасно е, но не издържам повече. Заседнало ми е на гърлото. Добре, няма да те измъчвам повече. Исках да ти кажа, че Анибал и Родриго Леал са се наговорили да спечелят наградата от състезанието. Знам, защото отдавна съм любовница на Анибал Лопес. Какво? Отдавна ли каза? Няма нищо, всички реагират така, но какво да се прави? Ти също се питаш, защо толкова хубаво и изискано момиче като мен ходи с плешивец и грозник като Анибал. Но когато човек няма самочувствие, върши какви ли не глупости. Е, това е друга история, друг път ще ти я разкажа. Да, да, разбира се. Друг път ще говорим за това. Чакай, Лусия. Като ми казваш, че отдавна си любовница на Анибал, това означава ли, че си познавала Анибал преди Родриго да влезе в предаването? Естествено, то се знае. Запознах се с Анибал, когато търсеше по-специален участник за шоуто, който да направи силно впечатление, да прояви дързост. Нали ме разбираш? И тогава двамата се замислихме и ни хрумна това, което вече ти е известно. Какво? Да включите участник гей? Не точно. Участник, който би могъл да каже пред цялата страна, че е гей. И се сетихме за Родриго Леал. Беше много подходящ. Но тогава... Значи, Родриго не е гей? Не. Не е гей. Гаден педал, това е той. Виж, Лусия, казваш ми, че докато си била любовница на Анибал, си била годеница и на Родриго, въпреки че той е гей. Не, миличка, не изпреварвай събитията. Ще ти разкажа цялата история, всичко, което искаш, но подред. В началото с Родриго бяхме гаджета като всички други и се обичахме много и така нататък. Докато се появи педалът Гонсало. Спомняш ли си Гонсало? Той е виновен, защото хвърли око на Родриго и започна да го води по разни гей-барове с разни приятели. И какво стана? На Родриго започна да му харесва. Да. Идва веднъж при мен и най-нахално ми заявява. Знаеш ли, Лусия, аз обърнах разбата. Чао, с Богом, каза да го забравя. Трябвало да го разбера и какво ли още не. Мъжете са много нахални, вечно искат нещо. Не може да бъде. Може, миличка, може, защото точно това ми се случи. А ти знаеш, че не си поплювам. Виждала си ме как реагирам, имаш представа. В началото за малко да го убия. Беше на ръба. Ако не бяха ни разтървали, жив щях да го удера. Но любовта... Любовта... преодолява всичко. Аз бях влюбена като глупачка, защото съм си глупачка. Простих му и го приех какъвто е. И си останала с него. Кажи ли, че? И да, и не, защото от това нямаше и помен. Но за пред хората, заради начито и заради майка ми, които много го обичаха, продължихме да живеем заедно като
се правихме на годиници. А хората? Хората не знаеха, че всяка вечер оставах сама в леглото си и гледах как Родриго излиза. Един бог знае в какви вертепи и с кого. Връщаше се рано сутрин. Но най-гадното беше, че понякога вземаше от моите дрехи и гримове. Представяш ли си моите гримове? Лусия, да не навлизаме в подробности, моля те. Morena mía, voy a contarte esta diez. Гледахте 87-я епизод на колумбийския сериен филм «Истинският Родриго», представен от Евробон. Филмът е обработен в студио Доли от екип в състав. Преводач Румяна Попова. Ролите звучиха актьорите Наталия Барцкая, Светлана Смолева, Христо Узунов, Стефан Стефанов. Тон режисьор Живка Желяскова. Режисьор на дублажа Добромир Чочов. Cuando tu boca me toca, me pone, me provoca, me muerde y me destroza, toda siempre es poca y muévete bien, que nadie como tú me sabe hacer café. Morena gata, ay me mata y me remata, vamos para el infierno, aunque no sea eterno, suave bien, bien, que nadie como tú me sabe hacer café.